Pick up the pace. Здравейте всички ви, Бог седем, аз съм Дъжи Сено и тук що е свирих интрото си от стара, старата песен от интрото си, а тя е песента от Age of Empires и да, като цяло доста як. Сега съм се върнал на една по-стара версия, тук не съм правил разни тестове. Мисля, че Snapshot, това ли е? Чева дали е това World-а ни? Не съм сигурен. Пиши, що сме на Creative. Това не е World-а ни. Това не е нашия World обаче. Кой е нашия World е? Не е това. Кво е това е? Това не е нашия World. What the? Окей, къде ни е World? Окей, fail. Окей, World ни наистина беше на Creative и нямам никаква идея защо беше на Creative. Ето бях забит. И беше на Creative, окей. Да, инсталирал съм си един як мод сега, който може да ви хареса. Той се нарича Гошо Петков мод, ебан се разбира се. Югокрафт се нарича мода. И само ще тази врата, що ми имаме такива пистани, въобще за какво ни е. Мисля да сложа такова стъкло там, а имаме тук. Добре. Че да виждам какво има. Ето готово. Бум. И да, забравих нещо много важно да направя още миналите епизоди. Набравих съм в момента, ето вижте, така че съжалявам много, че не бях, просто още не съм забелязал, аз нали си апдейта в Майнкрафт, не съм гледал още дали съм набравих или не. Така че това е шибано. Тук всичко си е под контрол, само че мишката трябва малко да издухаме пръхта от нея отдолу. Така. Та, ако ви харесват тези клипове, абонирайте се за мен в YouTube, в V-Blog, където искате още да ги следите, защото се старая всеки ден да качвам клипове. Това си единствената цел, ви забавлявам, да се опитвам да направя деня ви по-добър, така да се каже. Едва ли моите простоти могат, нали, да ви направят деня по-добър, де. Но все пак се опитам да забавлявам хората и ако го оцените, ще бъде много добре за мен все пак. От много време се занимавам с гейминг, вие знаете, така че ще ви отнеме по-малко от една минута да се абонирате или да харесате видеото или така нататък, така че да, вече започнах да ставам доста нагъл, така че да продължаваме към епизодите, да не се занимаваме с глупости. Перфектна идея от някакъв пич от VBOX, ето я. Мерси, пич, обаче то пак работи, де, и така ще го направя, че повече да не се занимавам с този капан, който никой няма проработи повече. Защото всички знаем, че тия капани са някакви шибени гейски капани, дето никой не ма проработат. Но, мерси за идеята да сложа пясък, никой няма ще сета, честно казано. Ето пясъка. Сега ще го сложим така и изглежда направо все едно камуфлаж и половина. Не сега какво ще стане. Добре, работи си. Е, екстра, значи. Добре, значи готово. Така, само тук малко ще го направим, така да мога да се кача човек като хората. Добре. Та, какво, вие ми писахте много неща да пробвам. Да играя, да направя. Но като цяло не се спомням повечето от тях. Затова се инсталирах този мод Югокрафт. Да, австралийски ми акцент, извинявайте. Австралийски акцент са отвади. Добре, сега манам тия глупости. Опа, шит. Е, какво от тук не ми трябва, какво от тук не ми трябва, врата, за какво ми е шибана врата? Е, така ще сложа. Е, тук ще сложа, защото е много готина врата, да е така. Изкопава, че дупка се едно има нещо. Его е, И сложиме вратата, е тук, его е, перфектно. Муцка, леле. Направо получих оргазъм. А, да, тук да, исках стълбички да сложа при Nether портал. Това доста ме радва, има стълбички. Окей, става нощ вероятно, да, става нощ. Но вече няма какво да се притеснява, зомбите няма как да ни влезат в къщата. След сме направили тази редстоун си стайма. И
скоро сега с този, що сме инсталирали този YuCraft мод, ще направим нещо много по-различно. Ще направим една хубава малка къщичка, с която ще видите какво ще направим, имам перфектна идея. Но първо трябва да видя рецептите, така ще се върна след 2 секунди. Кам, окей, първо ще си направим TNT Cannon, който видях как се прави, но вече го забравих, ще гом се. Но ще ни трябва още Iron, така че... Тия глупости тук гравали, въобще що ги държа в мене, това са абсолютните цигани. Трябва ги мана, е, това трябва го мана, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Добре. Паржолото ми трябва, трябва да изпече. Сега брушото я взема Iron отгоре, да го изпечеме. Ако не също сега може да имам Iron. Да, имам, така че. Е така, толкова. 10 взема, айде, примерно, 10 ще ни стигнат. Флинт и стил може си направим, да, добре. Значи сега... Що сме изпекли направо, слагам Iron-а. Какви го си правя, Iron-а. Значи, трябва да бъдем пистън обаче първо. А къде са останалите пистани, които съм направил? Аз не съм правил останалите пистани, верно. Като се замисли човек. Всички материали имам ли ги тук? Би трябвало. Дай ми панкове. И стон. Ми добре, значи. Така и в предишните епизоди съм показал как се правят пистани, все пак да ги направим. Така е, се прави единия. Съдния обаче ще направим още един, защото ще ни трябва... Бум. Ето така. И ги взимаме сега и двата. Сега обаче, как беше, мисля, че слагаше ето тук пистън. Тук слагат айроните, мисля, че. Тук редстоун. И тук флинт и стил. Обаче той трябва да не, да не е пребан или да е пребан. Сега ще видя в лукито. То не лукито на тази просто ето там. YuCraft. А беше има линк за да си го изтегляте спокойно, не се притесняйте. Така че ми вижда моцъката на него. Йей! Да, точно така, но просто не иска такова, не е използван флинт и стил. Така че първо ще си крафнем флинт и стила. Да, добре. И после си крафнем това. А, сеща се. Окей, сега тук ако сложим това, ето го, Core Block Cannon, какво прави това? Трябва ми ти, мисля, ни трябва обаче TNT за него, не съм много сигурен. Но, не знам дали включва към себе си TNT. Оу, шит, копеле. Мисля, не ми казахте направо, че има... Ха, нещастник. Трябва ще ми кажете, че има нощ на лънка. Cooked Pork Chop. Нещо друго за яда, няма ли тук в тази къщичка? Дева жокрията, дева. Е, ще умри тук от глада, копле. Кво? Някаква врата разбиват, копле. А, не, она врата там разбиват. Мен, какво ме гледа, разби си хуй, ако искаш тази раз. Ще ми разбива вратата, жока! Не мога ми разбиеш новата врата. Тъп. Кретен. О, трябва бия, е, ще го направя. Задължително. Трябва бия ендермен. Оу, шит, копле. Трябва да бия ендермена са. Само където по куката просто. Да, знаеш, че имам портал, не съм просто, между другото. Просто не искам да се телепортират животните при мен, омага. Окей. Майстрай, скелет. Е, педерас. Майк ти да умре от сири в гъза. А така, добре. Къде е ендер? А, ето го копалето. Виж, граз бог държи, бе. То е много лъджит, то букуго е. Гледайте сега, бийте го. Обаче не го гледайте в очите, защото е нещастник. Той, си е пълен букуки от тръпка. Отаката на обществото, какво да ви кажа повече. И сега на някакво дърво се телепортива, тапак. Тапак с тапаците просто. Кретен. Педофил смешен, шивен букук. Какво ще да кажеш за теб, лата? Къде си, бе? А, ето го, ето го, бе. Къде се телепортирал чак? На майната си. Но струша главата на това. Раз. Ева, боку, къде, бе? Искам си ендер перлата, бе, лата. Къде си, сега?
Ево. Ево, никъм го няма. И нека ще стърп... Ево, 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 откъв, откъв. Е, какво се духа Бакук? Шивам тъп. Насран. Лайно. Лайно ли си с Л? С Л. С едно мазно Л. Ева, ева, смешник. Пълен Бакук. Гъджо си, парас. Е, майк ти, бе! Ел, Трепков, къде си, бе? Гълфо ми избега! Бат смешник, оттам на там. Абе, аз си махах главата. Не е фалшо, бе, там това, което каза. Пълно Трепка, смешник и Бакук. Сега, какво ще трепетриш при мен ли, бе? Абе, не можеш, бе, ти ти в топ. Тебе па ще фани и ще потроша, бе, просто. Просто ми е жал за тебе. Просто ми е жал за тебе. И за тебе ми е жал. Така че ще ви оставам чета да сте знали така. С надеждата, че мога ме пребиете. Мазни тъпи скелети, тъпи прости насрани в кофите. Всички много. О, XP, добре. Окей. Имам глас, да. Добре. И сега след като имаме глас, ами и господа, ще закрием онази дупка, която я пребахме, че да излезем да вземе това от Ендермена. Да, исках Ендер Чест да съберем материал за Ендер Чест в Снап, защото после се върнеме. Но... Открих, че няма смисъл. Окей. Okay. Значи сега ще видим това Кенан дали иска нещо специално към себе си. То не знам за какво ще ни помогне това Кенан, но все пак. Да си правим фона, това е важното, не? Не. Не е нещо друго. А първо е така ще го оставим нагоре. Има ли... Да, иска TNT, иска TNT. Еми, значи ще направим едно TNT. Само не знам дали имам материал за TNT. Имаме пясък, имаме... Само и като този клип го снимам доста рано, така че не очаквайте нещо адекватно да има в него. Така че... В момента е 7.21, така че няма какво повече да се добави, нали? 7.21 не е много адекватно да се снима клип сутринта. Това е сутринта, да не е вечерта. Толкова беше вечерта, окей. Едно TNT. Верно ли го бърках? Верно ли го бърках, бе? О май гъде. То верно, че беше... Пак съм. Абсолютен тапак съм. Абсолютен! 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 Как мога го бъркаме? Окей, okay, сега вече няма го бъркам. Имаме 5. Обърках им положението на тия дължил кредата. Его е, ай за това да викам. Какво става като снимаш толкова рано? Е, те това става. Не мога да се концентрираш като хората. Вече има TNT. Ще ви покажа какво се прави сега с него. То не знам, мога да се използвам многократно, доколкото съм чел. Така че... Дано многократно може. Защото само един път да си изстреля едно блокче с едно TNT, то не си заслужава въобще. Така че... Окей. Да сложим някакво блокче отгоре, примерно... нещо, което да... Падне, примерно... Сен, да видим. Окей, но ще ни трябва първо някаква ръчка. Или редстоун торч. What the fuck? Активири се, бъд. Не ще. Що не се активира? Сигурно не ще да със редстоун торч. Сигурно не работи с редстоун торч. Може. Това ще видим. Дано. Дано е това. Ооо! Еее, ба майка! Некой вика, тука си ги спалвал като за световно ти е. Не съм ги спалвал, това съм в някакъв джунгъл баям тук. Не знам що, не знам що така става. Вижте за какво става, просто те са като цигани са тия. Много са размножили копалят. На всекъде. Ние сме на всеки. Зай. Ние сме на всеки километър. Чете бе, съм как спре още на нещо, че ще ми е интересно да го пробвам. Да, видях какво ще ни потреба. Първо ще ни потреба, о, тази е хубава. О, пилешка простотия. Добре. Окей, сега съберем всичко.
Значи ни трябва хлебчета да си направим. Това става хлебчета. Окей, това е пораснало вече. О, шит, нига. Окей, затваряме. Сега тук ще ги убереме. Окей, okay, убираме ги, вижте какво е готино, не е по... Все едно играме Farmville, даже по-забавно. Нас да не се смеят, защото си като... Като малък играх в Farmville. Не, малък, малък преди 2 години някъде. Толкова 2 години и половина, не знам. Но абсолютната жокария, абсолютната жокария на Farmville. Първоначално му мисли за някакво яко, обаче... Но той единствената идея Farmville е да си направиш някаква тъпа вила и какво ще постигнеш от това. То не ще нещо постигнеш като играш в Майнкрафт, но има по-голям смисъл, разбира се. И е по-интересно, а не примерно постояваш някаква пустия, смисъл се засъдяваш някаква пустия, чакаш 10 часа да се, нали там, такова, отиваш, убираш си го и се баш майката. Бос пак правиш същичкия, правиш същичкия, същичкия, същичкия и накрая се изпразваш това. Друго няма, това е, абсолютно, това е абсолютната жукария. Та сега да направя малка рекламка на един ютубър, който напоследък не беше качвал клипове, но вече се завърна, прави отново сезон и едва ли го гледате, но все пак да ви го кажа. Като цяло, аз съм голям фен. И той няма много сабскрайбери, не преди нямаш, когато аз гледах, сега не знам колко има. Става въпрос за Luke Dude 5, Luke Dude 5. Нали, ако искате го вижте там в клипове, прави голям пиче. И като цяло, да, гледам му епизодите на Minecraft. Той се върна скоро, мисля, че не знам си къде е. Не, просто беше спрял да качва клипове, защото му беше умръзнал, разбира се. Окей, само да забравих да сложа тук семената в това. Те вече зомбите са толкова големи кошари, че моята врата да ми строща по пътцата. Без никаква цел обаче. Окей, ще сложа семената тук. Тук си направих хлебчетата. Да, не е така обаче. Окей. Бум. Бум. 12 хляба. Ох, шит, мадафак. Е така, 6 ще си взема в мен и 6 ще ви остава тук екстра. Добре. Си взема ли пилешко? Не, си го паза после. Не, си взема едно пилешко и едно хлебче, е така. Е, сес. Пилешко с хлебче. Мисля да не бъде някакво... Сес, зай, губ си бъде. Окей. Се постара епизодите ги направя по-дълги. Това е първият приоритет, който трябва да зае. Но сеща се за какво говоря. Защото като цяло знам, че гледате, когато клиповете са по-дълги, просто ми е ясно, че когато клипът е много кратък, вие... Не знам, вие го гледате, но той свърши адски бързото и супер скучно. Но когато гледате някой по-дълъг клип, това е за запалените фенове или хората, които мислят клиповете. Става въпрос за... Да. Не за хората, които случайно ме виждат. Та по-дългите клипове като цяло са по-интересни, защото се случват повече неща в тях. Не, примерно... Здравейте, аз съм Ники Кънчев, това е Стани Богат, сега въпрос за 100 лева. Опа, реклами! Нали? И... да. Сега каква реклама? Глупости говоря. Чайте ви тук, значи също с AutoTap. О, AutoTap и не се спира да рекорда, яко. Преди се бъгваше. Значи сега... Слайдър не ми трябва... Unblock. Rotator ми трябва. Ето го, Rotator, да видим как се прави. Окей, в играта съм вече, ето. И ще ни трябва Iron. 4 Iron ще ни трябва. Redstone, пистани и една пръчка. Така. Окей. И мисля, че ни трябва 2 Rotator или... Не, не знам, не съм сигурен. Но... Един ще стигне, мисля, че. Мисля, че ще стигне. Значи така се слагат, така. По същия начин като предишно, само че малко по-разви също вид къде. Само че пръчката, разбира се, не съм я взел. Разбира се, трябва нещо да не съм взел. Добре, значи слагате пръчката тука. Тук слагате пистана. Опа, тук го слагате. Не в инвентара, разбира се. Ето така. И това е Rotator. The car black red iron, ladies and gentlemen.
Ох, да я вообще не австралийский акцент делал. И така цяло, ако ме питате, гледаш ли в YouTube Paragon, новата ти уния, често казваш ви кажа не, и виж кажа, не е вярно, всъщност наистина не ги гледам. И като цяло, ако искате питате Спарко или който искате питате, че като цяло, истите хора от YouTube, които им гледам клипове, това са iPodMail, който прави ревюта на Minecraft, австралиец. Той е PyDutaOS, който прави ревюта на модове, и не само ревюта на модове, епизоди на оцеляване на Skyblock. И пак е австралиец. Също така гледам и Champ Chomp, който е австралиец, но не го гледам за да му се кеф на клиповете, ами да го псувам, шивам се. Но не ме кеф клиповете му, а просто е така да проверям да ви какво е качва. Не че не съм офенде, просто iPodMail си беше направил разна шегичка с него, ами няма значение, просто да речем, че него много малко го следа, но това не е никакво значение. И другия, който се да Люк Дюд 5, Люк Дюд 5, който не е от Австралия, за съжаление. Но така, като цяло австралийските геймъри ме кефт много повече, защото с някакви пичове пускат по-яки лавчета, не са някакви затъпери като американците. Това е хубавото и затова ги гледам, да не ми лафите някакви глупости. Също така, за съжаление, ми от англичаните някои затъпели, някакви... какви беха там? Гейчап и нърди ли? Геймчап и Бърти, да, също, той няма голяма разлика според мен. Гейчап и нърди. Ха-ха-ха! Ебати! Да. Да, гейчап и нърди, да. Така би казал един мой приятел. Да. Да, гейчап и нърди, да. Добре, сега ще направим една друга глупост. Какво щях да направя? Глас имаме, добре. Значи сега ще си направим едно телефонче, мобифонче, и който идва с този мод YugoCraft. Ето така, слагай телефоната тук. Или не беше тук. Или нещо съм объркал. Разбира се, съм объркал, гледам какво. Ама той иска такива, бе. Тъпотия наполовина. Бате, тъпинара трябва си да искаш такива. Тъпинар. Ей, три бутончета, как мога да искаш три бутончета за телефон, бе, ето го телефона. Това не е телефон, ми контрол панел, нещо като... какво беше? Ами просто тя. Да питаш, прави Югио, спокойно ще прави Югио, не съм го спрял, няма и да го спра. Е, когато си свърши епизод, чак тогава ще го спра, това е ясно. Но... да, като цяло се стара да качам Югио, нали? Но сега наблягам на Майнкрафт, защото в Майнкрафта го гледате много повече от Югио, което е абсолютната истина. Вчера качих един клип на Minecraft, който го гледахте 600 гледания, мисля, че до края на вечерта. Което 600 гледания за един ден не са малко. При положение, че клипа не е влизал в разни топ 40 подобни простоти. И нали така нататък, така че това е важно, това не. Ще видя още една рецепта, ама то лагва така че ще ползирам пак.